Хора, ще ви покажа моите такова двителен смачета. Тоест, такова за най-добра приятелка или най-добър приятел. Моите съм го направила нещо много такова. Те са две за най-добрата ми приятелка, която се казва Мими. Нейният канал се казва Теодора Тракова, извинете ме, но просто много се ми такова, просто забравя какво съм казала, просто ще да е смислено. Ще си оправя поведената. И да, аз ще ги вакцинирам. Въпреки ме решат малко на пластелин, малко на туалетата, но от малко на пластелин. Мирише доста хубаво, но трябва да изсъхне. Това беше точно много течено и когато аз не съм правила клипи как го правя, но го правя с пластелин, правя на някаква форма, аз просто направих някакво кръче. Сложих буркат, за да залепя бурката ползвах полипекс. Просто да. Само да си сложа кученцето право. Готово. Да, аз не направих някаква форма. Така, на този парфюм въобще нямаше пръскалка. Тоест такова. Беше ето така. Не знам къде му е, но взех от този парфюм, няма нищо. И сложих ето това. И както виждате, тук бялото има дупките да се закърпи на това. И го закърпи. Слабаво е, но да. Свиква се. Само го изпусва. Опитвам се да го завърта и да падне на това. Там и не просто само се върти и не дава надолу. Да. Аз съм си направила нещо като легло на моето стики. Ето това стики пресенци. Имам още едно повторка, но не си го дам. Това е на братичето на дълъст. Имам поход полушена играчка и съм попълкнала това черно. И да пъхам го и слагам стикито. Добре хора, това беше от Мими. Целунаха се. Да искам да ги преписвам. Чао! И това беше мен. И до нови срещи. И имаме една изненада! Ако искате да видите моята най-добра приятелка, която ви се умолявах да се абонирате за нея, сега ще ви покажа. Сега ще ви кажа на кой ден ще снимаме заедно! Ще правим пижамена парти също от завръщането и да, точно. Също ще снимаме заедно на 31 или 30, защото тя не се е прибрала още в България. Тя ще си дойде за мъничко и да. Китайка. Нямам търпение да я видя. Се удрям 100 000 пъти, докато не я видя. Добре, хората. Добре, хора. Това беше не. И чао. И до нови
срещу ни бамбуни. Чао!